Поставихме началото на рубриката с доктор Магдалена Иванова, главната редакторка на сайта ни bloombergtv.bg. А сега да научим и какво има да сподели с нас Маги. Маги, добър ден! Радвам се да те видя. Здравейте, колеги! Какви са настроенията в края на седмицата, в която седмица се смени и се осъществи мирният трансфер на властта в Съединените американски щати? Можем да кажем, че тази седмица определено наблюдавахме едно така рали на световните пазари и нови върхове, които достигнаха индексите, но в момента ситуацията в петък сутринта се промени и това, което виждаме е обръщане на настроенията. Така по-скоро трейдерите в момента се фокусират върху това какво се случва с пандемията от COVID-19 и тревожните тенденции около нея. А знаем, че на места има допълнителни ограничавания в движението, допълнителни мерки, които имат за цел да спрат разпространението на вируса. И това е причина в момента и акциите в Европа да се търгуват основно на червена територия. Фьючерсите, щатските фьючерси също виждаме, че отчитат спадове. Така че виждаме наистина една промяна в настроенията. Индексът Eurostock 600 също отчита спадове в петък сутринта. Основно туристическите, енергийните компании регистрират най-големите понижения в стойността на акциите си. И това се случва пък на фона на нови макроикономически данни, които проследяват активността, бизнес активността в еврозоната. И всъщност това става въпрос за PMI индекса, който всъщност потъва по-дълбоко на територията на свиване под 50 пункта, т.е. да продължава да дълбая надолу, нещо, което със сигурност няма как да не тревожи пазарите и то това са първи данни за 2021 година. Маги, нека да видим пък и една друга информация, която е обобщена във връзка с търговията, дневната и седмичната равносметка в Азиатско-Тихоокеанския регион, след което ще продължим. Азиатските акции завършиха последния ден от седмицата с понижение, но все пак отбелязаха четвърто седмично покачване поред от над 2%, като основните новини бяха свързани с оптимизма заради стимули из Вашингтон. Акциите в Хонг-Конг отчетоха рязко поевтиняване, като търговците на дребно и казината бяха най-тежко засегнати заради новината, че десетки хиляди жители на града ще бъдат затворени по домовете си за първи път, за да ограничат броя заразени с коронавирус. Индексът на игралните зали Bloomberg Macau отчете най-големия си спад от над 2 месеца, а Macau откриха първия си заразен с коронавирус от юни насам. Акциите на CNOOC в Хонг-Конг поевтиняха след като MSCI заявиха, че ще извадят петролната компания от индексите си. Китайският CSI 300 затвори сесията без промяна, а японския Nikkei 225 слезе от 30-годишния си връх. В Сидни ASX 200 също се понижи от 11-месечния си връх. Акциите в Нова Зеландия се представиха по-добре от останалите в региона, а инфлацията за четвъртото тримесечие надмина очакванията и увеличи аргументите на Централната банка да не увеличава лихвите повече. От Сингапур, аз съм Джулия Цали за Bloomberg. Маги, Европейската Централна банка запази непроменени лихвените проценти в четвъртък след заседанието си, но от институцията заявиха, че са готови да действат на фона на растящите случаи на нови инфекции, причинени от новия коронавирус в Икономически и валутен съюз, които на свой ред водят до нови ограничителни мерки, а това всичко въздейства върху стопанската действителност и активност на фона на новите блокади. Какви бяха все пак по-важните послания в резюме, които отправи президентката на институцията Кристин Лагард? Изключително интересно е, че тя продължава да защитава, Кристин Лагард продължава да защитава тежата, че рисковете за растежа в еврозоната остават, но въпреки всичко са по-слабо изразени. Това, което смята управителят на Европейската Централна банка е, че икономиката на еврозоната вероятно се е свила, т.е. предстои да видим окончателните данни в края на миналата година, което означава, че блокът изглежда се насочва към двойна рецесия. Ако вземем предвид и днешните данни, които показват бизнес активността в региона, които, както казах, отчетаха по-слаби
резултати, най-вероятно това наистина ще се случи. Друго, което можем да добавим като интересен акцент от вчерашното изявление на Кристин Лагард, знаем, че всъщност не са обсъждани обменните курсове или темповете на закупуване на активи. Това, което разбрахме срещата, но в същото време Лагард твърди, че някои несигурности, свързани с Брекзит и изборите в щатите, вече са отминали и че ЕЦБ вече предприема мерки за ограничаване на разпространението на вируса през първото тримесечие. Началото на вакцинационните кампании в еврозоната е важен етап в разрешаване на продължаващата здравна криза, каза Лагард. Въпреки това, по нейните думи, пандемията продължава да създава сериозни рискове за общественото здраве и за еврозоната, и за глобалните икономики. И подновената вълна от COVID-19 и продължителните мерки за ограничаване, наложени в много страни от еврозоната, нарушават икономическата активност. Това е също един от мотивите, на който тя обърна внимание в изказването си. Дейността в производствения сектор продължава да се представя добре, но дейността в сектора на услугите е силно ограничена, макар и в по-малка степен, отколкото по време на първата вълна от пандемията в началото на 2020. Това също отчете управителят на ЕЦБ, но по думите и, както казах, производството вероятно ще се е свило през четвъртото тримесечие на 2020 година. Тя обърне внимание, разбира се, и на инфлацията, която остава много, много ниска в контекста на слабото търсене и значително отслабване на пазара на труда. И като цяло постъпващите данни по думите на Лагард потвърждават предишните оценки за изразено краткосрочно въздействие върху пандемията върху икономиката и продължаващата слабост в инфлацията. Маги, извинявай, че те прекъсвам, но ето сега и от първо лице самата Кристин Лагард с информация точно допълваща това, което ти правиш като резюме, всъщност за икономическите перспективи и съответно рисковете, които засичат от ЕЦБ. След резкия спад през първата половина на 2020, брутният вътрешен продукт в еврозоната имаше силно възстановяване и нарасна с 12,4% на тримесечна база през третото тримесечие, но остана на нива от преди пандемията. Постъпващите икономически данни, проучвания и високочастотни индикатори показват, че засилването на пандемията и свързаното с него затягане на карантинните мерки вероятно са довели до спад в дейностите през четвъртото тримесечие на 2020 и очаквам, че ще обремени дейностите и през първото тримесечие на тази година. В обобщение, това отговаря на последните базови макроикономически прогнози от декември 2020. Икономическото развитие продължава да е неравномерно в различните сектори. Секторите на услугите е по-неблагоприятно засегнат от новите ограничения в социалното взаимодействие и придвижването, отколкото индустриалния сектор. Въпреки че мерките от фискалната политика продължават да подкрепят домакинствата и компаниите, потребителите си остават предпазливи заради пандемията и последиците от нея за заетостта и приходите. Нещо повече, слабите балансови отчети на фирмите и несигурността на прогнозите в икономиката все още пречат на бизнес инвестициите. В бъдеще, разпространението на ваксините, което започна в края на декември, ни дава по-голяма увереност относно решаването на здравната криза. Но ще отнеме време, преди да се достигне широко мащабен имунитет, а по-нататъчни неблагоприятни събития, свързани с пандемията, не могат да бъдат изключени. В средносрочен план, възстановяването на икономиката в еврозоната трябва да бъде подкрепено от благоприятни финансови условия и експанзионистична фискална позиция и възстановяване на потреблението с отмяната на рестриктивните мерки и намаляването на несигурността.
Заседание тази седмица проведоха и от Турската централна банка. Имаше ли изненади за инвеститорите, Маги? Турската централна банка запази също непроменени основните си лихвени проценти в рамките на първото си заседание за тази година. Комитетът по паричната политика запази лихвите на ниво от 17%. Това всъщност беше в съответствие с очакванията на повечето икономисти. Все пак трябва да кажем, че банката заяви, че ще запази затегнатата парична политика за продължителен период. Сегашният гуверньор на Турската централна банка Наджи Акбал увеличи основните лихви с общо 675 базисни пункта след назначението си през месец ноември. Въпросът е тук какво се случва с факторът Ердоган, тъй като инвеститорите остават скептични относно обещанията на президента да се придържа към ортодоксална политика, след като той отстрани Байрак от поста финансов министър през ноември. А именно под ръководството на Ал Байрак Турция ограничи търговията с лири с международни финансови институции, докато агресивно свиваше разходите по заемите, което доведе до отлив на външен капитал на стойност 34 милиарда долара от турски акции, държавни облигации. И това, което всъщност в момента притеснява пазарите е, че междувременно Ердоган даде допълнителни поводи за скептицизъм относно обещанията си през скорошните си обещания. Всъщност той поднови, Ердоган поднови критиките си към високите лихвини проценти, изразявайки обратно на икономическата теория мнение, че те са причина за ускоряване на инфлацията. Така че остават неизвестни какво предстои за паричната политика на Турция. Маги, в края на рубриката сме и като дама ще ти дам право на избор коя от двете теми да предпочетеш. Петрол или коментарите на Джанет Йелън по отношение на американският долар. Джанет Йелън, да припомним номинацията на президента Джо Байден за финансов министър на Съединените американски щати. Сега моите предпочитания клонят към Джанет Йелън и американската валута, но пък знам ли? Да, вие така ли иначе споменахте какво се случва с петрола в новините, макар и накратко. Така че, ако искаш да кажем, интересно е, то беше много чакано, между другото, тази седмица, първи изявление на Джанет Йелън, именно с коментари по отношение на стимулите, които предлага Джо Байден, с коментар по отношение на американската валута. Доларът, в интерес на истината, през тази седмица отчита спад от 0,7%. Разбира се, все още не влизат в сметките днешната сесия, която все още е в ход. Но ако се запази тренда от предходните дни, това би било най-лошата седмица за долара до момента. Всъщност не мога да кажа, че изказването на Джанет Йелън е предизвикал спад в долара. По-скоро имаме в предните дни засилен апетит към риск, положителни настроения по отношение на смяна на властта в щатите. И разбира се, знаем, че когато има индикации за допълнителни стимули, това е добра новина за капиталовите пазари. Така или иначе, това, което коментира Джанет Йелън по отношение на долара, тя по-скоро избегна да се ангажира с, така да го наречем, силният долар, както нейните предшественици. Но тя също така няма и да настоява за слаб долар, за да спечели търговско предимство. По-скоро Джанет Йелън сигнализира, че няма да се противопоставя на слабостта на долара, ако пазарите го оценяват по този начин. Тоест, тя ще следва една очевидно по-така, как да кажем, ще пазарно... Няма да го има този страх от плаващия курс. Да, и това говорене, което го имаше по времето на Доналд Тръмп по отношение на долара, че силният долар вреди на износа, поне със сигурност говорене в такава стилистика даде заявка Джанет Йелън, че няма да... Тоест ще се използва адаптацията на валутата като всъщност един от основните канали за адаптиране и на американската икономика. Един общ извод от нейното послание, което е добре. Така е, да, но така ли иначе преобладаващи са прогнозите, че и през тази година доларът ще остане слаб, ще остане под натиск.
Ще видим се пак обаче дали нещо няма да се промени в очакванията на повечето анализатори, което да промени в действителност пазара и така да напълни възните в посока поскъпване на американската валута. Маги, веднъж ми се иска да свърша на време и да закува точно края на предаването ни. Помогни ми, моля те. Пожелавам ти приятен ден, приятни събота и неделя. Благодаря. Лека работа.